арести на служители от активния състав на армията в Турция, главната прокуратура в Истанбул издаде заповеди за задържането на 170 души, сред които 144 има военни заради предполагаеми връзки с организацията на проповедника Фейтолак Гюлен и на успешният опит за преврат през 2016. Арестите идват като част от разследване в 38 провинции в Турция срещу заподозрени за връзки с Фето, съобщават турските медии. Организацията на проповедника, който живее в Съединените щати, обвинява на за опита за военен преврат в Турция през носта на 15 юли 2016 година. Тогава бяха убити 250 души, 2200 бяха ранени. След метежа започнаха и арестите, като до момента най-малко 50 000 души са арестувани, 140 000 са уволнени или са принудени да напуснат работните си места. Анкър обвинява организацията на Гюлен и за продължаващата според тях кампания за смяна на властта чрез проникване в институции, особено на военните на полицията и на съдебната система. Самият Гюлен осъди праврата преди две години и отхвърли обвиненията.